емисията ще видите. Увеличение на бюджетните заплати от 1 януари. Ще има ли нов здравноосигурителен модел? Безплатни прегледи за сърдечно-съдови заболявания в Бургас. Добър вечер на 12 септември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Прокуратурата съобщи, че са задържани нови трима по делото Арабаджиеви. Те са арестувани след полицейска акция и проверка на джип в Бургас, като от двама от тях са намерени хартиени пликове с около 500 000 лева. По информация на прокуратурата, едно от задържаните лица на захарния завод Кристал, който е едно от разследваните дружества по делото. Тримата са задържани за срок от 24 часа и до момента нямат повдигнати обвинения. Припомняме, на 31 август при шумна акция на спецпрокуратурата бяха извършени обиски в хотелите Маринела и Марица, собственост на бизнесмените Ветко и Маринела Арабаджиеви. Двамата обаче се оказаха на почивка във Франция и се издирват и до днес. 30% е спаднала престъпността в община Несебър през този туристически сезон. Това съобщи директорът на областна дирекция на полицията в Бургас, старши комисар Калоян Калоянов. За сигурността по Южното Черноморие са били командировани 780 полицаи, профилирани в различни видове престъпност, като джипчийство, грабежи и кражби на коли. Сред служителите на реда е имало и такива от Румъния, Полша и Чехия. Тази година заложихме повече на профилирани такива, т.е. специалисти, колеги по различните линии на престъпления, по линия на джипчийските кражби, по линия на противозаконното отнемане на моторни превозни средства, т.е. кражбата на автомобили, по линия на грабежите. Този подход даде резултат. Мога да ви кажа, че с около 50% имаме по-малко грабежи на територията на Черноморското крайбрежие. Джипчийските кражби бяха изключително много намалени, включително те, които бяха извършвани по алеите, използвайки примерно веселото настроение на туристите от страна на престъпния контингент. Значителен спад има и на престъпността в община Несебър, на чиято територия се намира най-големият курортен комплекс Слънчев бряг. Като цяло мога да кажа, че имаме снижение на престъпността само за Слънчев бряг, т.е. за община Несебър, в чиято част е и Слънчев бряг, намалението на престъпленията е с над 30% в сравнение с миналата година, като имате предвид, че регистрираме всеки един краден телефон, като пример. И това лято е работил Междуведомственият координационен център, ситуиран в областната дирекция, където основни двигатели са били областната дирекция на МВР Бургас и НАП. Концесиите на 6 плажа ще бъдат прекратени заради драстични нарушения. Това съобщи в Бургас министърът на туризма Николина Ангелкова. Плажовете, на които ще им бъде прекратена концесията, са Елените 1, Бяла централен, Равда, Градина в Созопол, Слънчев бряг централен, Шкорпиловци, Обзор юг. Сред основните нарушения са липсата на спасители и надвишаване на търговската площ, която е одобрена в схемите. Има и още кандидати, но очакваме до края на септември да видим дали ще са отстранили нарушенията, които сме установили през миналата година и тази, и съответно и те ще бъдат предложени за прекратяване. До момента заради установени нарушения при проверките на плажовете са наложени глоби за над 450 000 лева. Знаете, че и с промените, които предвиждаме в Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, сме предвидили допълнителни санкции по отношение на неохраняемите плажове, защото едно от честите нарушения това лято бе на неохраняеми плажове да се разполагат на регламентирано търговски обекти и съответно да се извършва незаконна търговска дейност, така че се надяваме с промените и с по-строги санкции, съответно превантивно това да бъде спряно. Министърът на туризма Николина Ангелкова заяви, че проверките на морските плажове ще продължат до края на септември.
Заплатите на бюджетните служители ще бъдат увеличени от началото на 2019 година, но не всички ще получат по 10% отгоре. Това стана ясно от изявление на финансовия министър Владислав Горанов след днешното заседание на правителството. Държавата ще отпусне над 1 милиард лева за увеличение на разходите за персонал във всички бюджетни ведомства, но с какъв процент ще се вдигне заплатата на даден служител, ще зависи от преценката на неговия ръководител, обясни Горанов. Това е първото цялостно повишаване на възнагражденията в бюджетния сектор от 10 години насам. Над 430 000 души работят в бюджетната сфера, като част от тях са държавни служители, а други са наети по трудово правоотношение. При държавните служители размерът на индивидуалната заплата е пряко свързан с конкретните им постижения в работата, оценени от техният ръководител. Това ще бъде и принципът, по който според финансовият министър ще действат голяма част от администрациите, диференциран ръст на възнагражденията. Учениците в новата гимназия по програмиране и иновации ще се обучават с дигитални учебници и дигитална платформа, разработена от най-добрите технологични компании в света. Ученическите бележници също ще са в електронен вариант, като всеки ученик ще има индивидуален достъп до виртуалната среда за обучение. Новата IT-гимназия разполага с най-доброто технологично оборудване, което може да бъде доставено в момента. Лабораторията разполага с промишлени тренировъчни роботи и собствен хуманоиден робот, а във всяка класна стая се работи с екрани с тъчскрин с две операционни системи. Имат работна тетрадка, тя е изцяло дигитална работна тетрадка. Ще заключваме единиците, които не работим, те ще работят само в седмицата. Някъде, ако има резултат, това показва, че някой е работил, примерно, вече. Ето така изглежда един дигитален ресурс. 108 са учениците от първия випуск, които прекрачиха прага на иновативната гимназия, като сред тях има деца от цялата страна. Аз съм от София. Какво привлече интересите към това училище? Ми, често казвам, ми хареса да програмирам, това чувство те награждава след тежки трудове и да намираш тази малка грешка, която плесква всичко. Просто ми харесва и искам повече да го правя. Всички ученици искат едно – да се занимават с професиите на бъдещето. Искам се научи да програмирам и да правя сайтови разни такива. Родители, чието деца са записани да учат в гимназията, също споделиха, че първоначалните им очаквания се оправдават. Доволна съм, че с него ще уча тук. И смятам, че ще е добре за неговата реализация по-нататък, да. Залагаме много. Технологичната гимназия в Бургас е единствената в региона, която ще предоставя уникалната възможност за обучение в най-бързо развиващата се професия в света, която ще ориентира кадри към потребностите на бизнеса и все по-засилващата се нужда за специалисти в най-перспективните професии – роботика и изкуствен интелект. За сигурността на модерния кампус, към който има и общежитие, ще се грижи 24-часова охрана, както и видеонаблюдение в сградите и на двора. Общинското предприятие Чистота Еко Бургас организира нова кампания за събирането на излезли от употреба дрехи и обувки. Те ще могат да се предават във всеки един от 19-те мобилни центъра за разделно събиране на отпадъци на територията на община Бургас. Кампанията за специализираното събиране на използвани дрехи и обувки започва от днес. От днеска тръгва една нова кампания за излезли от употреба дрехи, обувки, чанти, шапки, шалове, текстил, общо казано, и кожа. Това са новите контейнери. Те са предоставени от организацията TechCycling. В тях може да поставите, както е показано на картинките, дрехи, обувки, чанти, завеси, шапки, шалове. Нали? Тези контейнери са само за тези неща. Директорът на предприятието Стефан Калчев обясни, че текстилните отпадъци са по-трудни за обработка. Също така и няма отделни контейнери по улиците, където гражданите да изхвърлят стари дрехи, обувки, чанти или завеси, за да се улесни рециклирането им. Предприятието стимулира гражданите да изхвърлят текстила си по-отговорно, като издава специални баркод карти, с които се събират точки за всеки предаден килограм. В края на годината събралите най-голям брой точки получават материални награди, спонсорирани от община Бургас и Чистота Еко. Картите започнахме тази година кампанията от май месец срещу баркод карта, получена в тези центрове.
всеки гражданин, който продава отпадък в центровете, получава точки. На края на годината точките се сумират, нулират се, нали, за следващата година. Тези от гражданите, които са събрали най-много точки, първите 10, получават материални награди в размер около 2500 лева. Не за всеки по-отделно, а общо за 10-те събрали най-много точки. Останалите от 10-то място надолу до тези, които събрали до 500 точки, ще получат за всеки 500 точки 5 литра компост. Инициативата е насочена към всички граждани с цел да се насърчи опазването на околната среда, както и да ги направи по-активни участници. Нов здравноосигурителен модел предложи ресорният министър Кирил Ананиев. Той предвижда здравната каса да заплаща лечение до 700 лева, а разходите на тази сума да се покриват от здравни застраховки, които ще бъдат задължителни. Обсъжда се обаче дали техният размер да бъде 2% върху дохода или фиксирана сума от 12 лева на месец. Още в първите дни след представенето си, новите предложения породиха недоволство сред лекари и пациенти. Идеята е допълнителният процент да се внася при застрахователни компании. От Центъра за защита на правата в здравеопазването съобщават, че ако първият вариант бъде избран, вече няма да плащаме 8% от осигурителния си доход за здраве, а 10%, като 2% ще се внасят при застрахователни компании. Другият вариант е вече да не се плаща 2% върху дохода, а да бъде като плоския данък. Всеки да плаща по-равно 12 лева месечно, независимо от дохода. От Лекарския съюз изразиха несъгласие с новите предложения, които все още не са представени официално. Притеснението на лекарите е, че в процеса на формиране на правилата и цените вече влизат нови играчи в лицето на застрахователите, но отпадат съсловните организации. Министър Кирил Ананиев е представил идеите си освен пред Лекарския, Зъболекарския и Фармацевтичния съюз и пред Асоциацията на професионалистите по здравни грижи. Безплатни прегледи на сърдечно-съдови заболявания започва болница Дева Мария. Поводът е Световният ден на сърцето, 29 септември. Те ще продължат и през октомври. Безплатните прегледи са насочени към мъже над 50 годишна възраст и жени над 55 години, пушачи, пиещи алкохол, с фамилна обремененост, работа във вредна среда или водещи застоял начин на живот. Рискови са и тези болки с тежести в краката, отоци на стъпалата и глезените, деформирани вени и промени в кожата на долната част на краката. Прегледите ще се извършват всеки ден от 15 до 18 часа. За предварителна резервация телефонът е 056 89 62 62. Очакваната реколта от пшеница е 5,4 милиона тона и тя е достатъчно за хлебния баланс на страната. Това показват данните на Министерството на земеделието, храните и горите, които бяха представени на консултативния съвет по зърното. От Националната асоциация на зърнопроизводителите отбелязват, че не са се оправдали притесненията за ниски добиви и недостатъчно хлебна пшеница. Опасенията, че хлебната пшеница няма да е достатъчна тази година, не се оправдаха, съобщи председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите Костадин Костадинов. Данните на бранша са подобни – среден добив от около 460 кг от декар. Качеството обаче е различно. В районите без дъждове при жътвата то е високо, но в останалите има влошаване на качеството заради покълване на пшеницата. С около 25% по-високи са изкупните цени тази година. Средно хлебната се търгува по 354 лева за тон, при 270 лева за тон през 2017 година. При фуражната пшеница цената също се е повишила, средно 318 лева за тон. По данни на Софийска стокова борса, тенденцията за поскъпване на зърното обаче се обърнала и напоследък има поевтиняване на международните пазари. Ефектът от ваканцията трае само 4 дни. Точно на четвъртия ден след връщане на работа, човек се чувства сякаш никога не е бил на почивка. Изследването е на френски психолози и социолози. Друга важна особеност е, че първите дни след дълга ваканция са изключително стресови за психиката.
Изводите от изследването били, че на четвъртия ден на работното място след ваканцията, независимо колко дълга е била тя, стресът се връща с пълна сила и благоприятните психически и физически ползи от отпуската се изпаряват. Мозъкът на служителя отново е обхванат от терзания, съмнения и депресия. Според допитване на социологическата агенция IFOP, 30% от французите казват, че ползите от ваканцията изчезват много бързо. Според друга агенция Odoxa, хората споделят, че след отпуската се чувстват не по-малко уморени, още в първите дни на работа. Психиатърът Мишел Люжою смята, че виновник за тази тенденция е еволюцията във възприемането на понятието ваканция и свръхочакванията, които имат вече хората от своята почивка. Завършваме емисията с предложение за почивка в България. Стремежа си да се осигурим екзотични и интересни преживявания, оставяме забравени прекрасни кътчета от нашата страна. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.